Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Наближават големи християнски празници. По традиция на българската трапеза присъства агнешкото. Пак по традиция в последните години се върти един и същ сюжет в нос, който предизвиква недоволството на родните овцевъди от тази конкуренция. Кои са корените на този факт? Ще потърсим отговора, но и с надеждата, че ще се начертае изход, за да може най-после българското овцевъдство да се стъпи на краката. Така че нашите фермери да станат равностойни играчи на българския и защо не на чуждия пазар. Ще разговаряме с Симеон Караколев, съпредседател на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация и Пламен Пенев, овцевъд. Здравейте! За последен път, може би, дай Боже, големи тревоги между овцевъдите, че видите ли, много вносно агнешко има и те няма да могат да продадат собствената си продукция. Докъде стигнаха нещата, господин Караколев? Има ли някаква новина около тези тревоги? Новината е всеизвестна, че агнешкото в България се реализира основно около Великден. Една малка част, вероятно, ще остане и за Гергьовден. Неизвестната е дали след тези два празника ще останат нереализирани агнета. Това е притеснителното. И то по простата причина, че с тези скъпи фуражи, това би било убийствено за овцевъдите. Да. Сега предлагам господин Пенев, понеже за пръв път участва в нашето предаване. Моля ви съвсем накратко, каква е вашата ферма? Причислявате ли вие към така наречените модерни овцеферми? Има ли направени много инвестиции? Колко животни имате вие? Ами, нашата ферма я създавахме още преди 17 години и започнахме от малко животни. С 27 животни сме започнали. Всяка година с всеки останал лев от продажбите на агнета и на млека правим някакви подобрения. Всяка година се променят, нали, изискванията от нас към нас от страна на Европейския съюз. Стремиме се да изпълним нови и нови. В момента имаме претенции, че след толкова години инвестиции фермата ни е малка, нали, малка за с 750 животни бяхме миналата година. Но сме направили толкова подобрения и толкова инвестиции в нея, че работиме добре, изпълняваме изискванията, произвеждаме качествена продукция, включително и мляко и ягнята, които да се търсят. Но всичките тези инвестиции в момента са поставени на един кръстопът и ние не знаем на къде да продължим. Защото колегите, които са значително по-малки инвестиции, се отказват и приключват с животновъдството. Ние не можем да го направим. Просто толкова години, толкова труд, толкова инвестиции и година след година все по-трудно, а тая година вече се получават почти невъзможни неща. Обявяваме цени на агнешко, които на хората на момент им, на някой от тях им се струва скъпо. Други казват, да, но ние знаем, че при теб ще е качествено, ще купим от теб. Трети казват, ние искаме пак да си купим от теб, както всяка година, но ако сме купили едно агне, тая година ще дадем да си вземем 2-3 кг. И се очертава, че на фона на скъпите фуражи, които поскъпнаха 3-4 пъти като цени, ние завишаваме цените с 30% и на хората им се струва непосилно. И вече появата пък на този внос просто е такъв удар под кръста за нас, че ние няма как да не се притесним какво ще стане. Господин Караколев, като че ли от така наречените големи промени, преминаване към пазарна икономика, овцевъдството се върви към срив. Защо? В момента има, може би, още един фактор. COVID-криза плюс войната в Украина. Това ли е причина пък тази година да са, може би, наистина по-зле овцевъдите? Първо, трябва да отбележим нещо, че овцевъдството в България не е индустриализиран сектор. Да. Както свиневъдството и птицевъдството, да речем. Тоест, тук ти имаш ангажимент към много живи хора, съдби. Това са различни човеци.
След време, аз не искам да прогнозирам такъв мрачен сценарий, но представете си, че сега в момента ние казваме, трябват примерно за животновътството 100 милиона. И в момента те казват, абе нямаме 100, ще ви дадем примерно 60. След време тези 100 милиона да ги сложите тук, в това студио, няма да има кой да ги вземе. Да. Виждате ли, това е парадокса. И затова аз често се налага да вода подобни разговори, да го дообяснявам на власт имащите, че това е големия проблем. Ние не бива да изтърваме живата сила. Това е капитала. Никога не мога да направите в България, или поне аз не го виждам в близките 30-40 години, да направите овцевътството индустриално. Това няма да стане. Колкото и на някой да им се иска. Това не е бизнес за тези хора или за голяма част от тези хора. Да, това е начин на живот. Това е поколенческо предаване на занятие, на занаят, ако щете. Ама, говорейки така, като че ли вие обричате на липса на конкурентоспособност на българското овцевътство. Може ли едно дребно овцевътство да бъде конкурентоспособно? С кого? Тук е въпросът да запитам, къде е нашия, нашето мерило? С кого не искаме да бъдем конкурентни? С Румъния? С Гърция, да. С Македония, да. С Грузия. Да. С кого искаме да бъдем конкурентни? Значи, ние казваме конкурентни в европейския пазар. Съответно, конкурираме се с страни членки на Европейския съюз. В момента България е страната, която държи малко над средното ниво с цени на продукция. Ама, господин Караколев, кажете ми, например, средно колко животни има един овцевът в Румъния, в Гърция и средно колко в България? Така, за Румъния ще дам... Двете държави си имат своите специфики, като политики. В Румъния има следната политика. Ние не ти помагаме толкова много, но категорично не ти пречим. Нямаш регулации. Почти нямаш регулации. В Румъния овцевътството е широко разпространено в цялата страна. Големи стада, директни продажби, масово. В Румъния овче мляко в мандрите почти не се работи. В Румъния овче месо се продава навсякъде под път и над път като директни продажби. Агнета по същия начин, млечни продукти от фермерите. Държавата поощрява това или по-скоро не му налага регулации. Защо? Защото ако искаш или ако сложиш кавички на нещо като приоритетно, съответно ти не му създаваш регулации. Напротив, ако искаш да поощряваш даден сектор в икономиката, ти махаш регулациите от там. А ние какво правим в момента? Ние слагаме всичко под едно общ знаменател. Вижте регулациите, господин Пенев. Например, вие имате ли предпочитания към директните продажби? Върват ли директните продажби при вас? Ами, за да бъдем откровенни, ако не са директните продажби, ние няма как да съществуваме. Едровата цена, на която се изкупуват агнетата за клане в кланница, е от 100 години е била 2 лева под нормалната цена, която се продава от фермата. Значи ние в момента с директни продажби, било то узаконение или не, ние реализираме, лично при мен мога да кажа какво е печалбата, от едно агне ме е 25 до 30 лева. Говорим за примерно 30 кг агне, изкарвам 1 лев на килограм. Аз ако го дам на едро на някой прекупвач, който ще го вкара в кланицата и оттам на нататък ще го узакони, значи от едно агне аз ще губя около 30-40 лева. Как да съществуваме? При млеката нещата са съвсем други, защото ние сме обвързани, за да си получим субсидиите в края на годината. Ние сме задължени за всяка една овца да предадем по 75 кг мляко на млекопреработвател. Значи, аз не си убивам агнетата, аз ги храня изцяло с майчино мляко. След като овцата си отгледа агнето, за да мога да получа качествено месо, аз започвам да давам млякото на млекопреработвател. Всичко ми е обвързано с документи, с фактури, с ДДС-та, с данък печалба, данък дивиденд и така нататък. И оттам става вече един завъртян кръг, в който аз на фактури съм пуснал много литри, получил съм от мандрата много пари, платя си фуражите, платя ток, телефони, води и така нататък. И в един крайен момент се установява, че от странична дейност давам пари, за да съществува тази овцеферма. Тя не се явява бизнес, тя се явява едно скъпо платено хоби. Защото да. Тия животни си ги обичаме, създали сме ги от агънца, сме ги гледали да ги направим майки и в един момент ние имаме хоби. Нашето е хоби в момента, не е бизнес.
Така че осветляването точно, изсветляването на реализирането на продукцията, мисля, че е точно най-важният момент, в който ние трябва да вървим като държава напред. Не е нужно да се тръпи по телевизиите, че лично моето мнение е такова. Че е открито склад с незаконно сирене. Нали, смисъл, че еди кой си продава незаконно сирене, което е опасно за купувачите, което щяло да ги отрови и така нататък. Не мисля, че е това. Нали, ние нямаме необходимия контрол, който трябва да е в млекопреработвателните предприятия. Не можем да убедим потребителите в това. Нека първо да излезем, да огледаме първо тази ситуация с агнешкото тази година. Господин Каракалев, за така структурираното овцевътство у нас, кои са ефективните методи за достигане на пазарите и кои са те? Например, вие сега казвате защо има внос. Ясно е за всички, на вас съвсем пък ви е ясно, че не може да се забрани внос от Европейския съюз. Това е един пазар голям. Не можеш от София да забраниш в Хасково. Това е същото. Нали така? Какво всъщност искате вие от държавата? Може ли, например, българския овцевът да направи големите партиди с еднакво качество месо, агнешко и да влезе в големите търговски вериги, които българския овцевът просто ненавижда? Колко агнета? Ще почна принципно. Да. Държавата, мислите ли, че има поставена цел в този сектор? Аз ще ви кажа, не, няма. Ако имаше поставена цел, тя трябваше да е ясно обозрима, идентифицирана. Каква е целта? Да имаме 1 милион овце, да имаме 1 милион и 200, или да имаме какво? Да имаме 300 хиляди тона мляко, да имаме 500 хиляди тона овче мляко годишно. Каква е целта? Какъв е националният ни интерес? Често пъти, когато нямаш поставена цел, в която и да е сфера на економиката, ти стигаш там, където не си искаш. Тогава защо ни трябва да... От една страна говорим, че това е един бизнес, сектор от економиката, от другата страна ние разсъждаваме на него като на нещо излишно. Не може така. Тоест, без ясни цели, ние ще се лутаме, ще падат ферми, ще има недостиг, ще има такива дилеми, внос или не внос. Другото, което е, ще стигнем до вноса. Ние в момента не се конкурираме с страна член на Европейския съюз. Съответно, тук веднага говоря за една, точно не бих казал конкуренция. В момента е Македония, страна не е член на Европейския съюз, която директно дотира производството, клането на агнета, която не прилага регулациите, каквито са в Европейския съюз, ти се явява конкурент. Това се нарича нелоялна конкуренция. И тук държавата, на база на това, което казах преди малко, би трябвало да знае. България се произвеждат хикс агнета, консумират се хикс агнета, явява се един недостиг, ако се явява, който е хикс агнета или хикс тона. Така, тези хикс тона ние ще ги набавим, като внесем, примерно, агнета от Македония, или ще внесем агнета от Гърция, или ще внесем от Австралия. Тоест, това държавата е ясно и точно, след като анализира тези данни, би следвало да прецени и да вземе политическото решение. Но, ако, примерно, хикс тона, както казвате, може българина да сложи на трапезата си по празниците, а пък се внесе хикс плюс то агнета. Тогава какво става? Парадокс, който наблюдавахме, две неща стават. Оставете, че пада цената. Това го наблюдавахме дълги години назад. Остават нереализирани агнета във фермерите. Съответно, България не консумира толкова много целогодишно агнешко. От друга гледна точка, не даваме същия, ние нямаме такъв експорт. И тези агнета в един момент се явяват като тежест на този стопанин. Всяка година той си казва, аз миналата година ми останаха 60 агнета, не можа да ги продам, до година намалявам 60 овце. По-малко. За миналата година, ако съответно нали, ние работим със същите анализи и казваме, за миналата година овцете са намалели с 30 000 майки. Съответно, автоматично това значи, че поне 20 000 агнета по-малко са на пазара. Ами точно тези 20 000 агнета, това са явяват и ни 300 тона месо, ще трябва да се внесе. Ако ние съответно като държава, казвам ние, защото ние не можем да стоим да гледаме безучастно този процес, или поне на мен не ми се иска да го гледам. Каракалев, как така ще накарате вие държавата, така наречена, да внесе точно 300 000 тона?
Говорим за Европейския съюз. Така, как се внасят в момента, как се внася месо от Нова Зеландия и Австралия, знаете ли? Европейския съюз анализира потребностите на самия евроконсумацията на Европейския съюз и казва, да, Европейския съюз има дефицит на агнешко месо в размер на 200 000 тона, 300 000 тона. Съответно, ние даваме квота на Австралия 300 000 тона. Ние не им даваме повече квота. Ние даваме толкова, колкото сме анализирали, че е дефицита на ниво Европейски съюз. Ама говорите за извън европейски страни. Македония не е член на Европейски съюз. Да, ама ако от Румъния или съответно от Румъния. На момента ние нямаме такъв. Нямаме такъв. Нямаме Румъния. В Румъния цената дори е една идея по-висока от тази България. Ага, много интересно, защото там стадата, доколкото разбирам от вас, са по-големи, пасечно отглеждат, нали така, точно животните. Така. Това е, да, този полуномадски начин на отглеждане, какъвто между другото се прилага и в Македония, такъв начин на отглеждане се прилага и в бившите съветски републики. Това е този полуномадски начин на отглеждане, с който почти не се влагат средства в овцете, те не се доят, изкарват се евентуално колкото се може повече агнета. Този метод не приложим ли в България? Приложим е. Защо не се прави? Защото трябва някой да даде насоки и да каже, да, ето, ако прилагате това, т.е. без регулации. Само, че България няма как да прилагаш това. Защото тук държавата, пак казвам, регулации, регистрация на обекти, изисквания по едно, за второ, за трето, счетоводство, какво ли още не. Добре, господин Пенев, вие продавате директно агнета. Много пъти съм казвала, че и аз предпочитам да си купя от фермата агне. Къде ги колите? Значи въпрос е да колим ги при нас. В самата ферма. В самата ферма. Човека идва, купува си агне. Казва, искаме това агне. Да. Тегляме го, продаваме го. Възможно ли е да ни го заколите? Да, ще ви го заколеме. Пред него си му го колеме, подреждаме ясно, го в турбички и той си го взема. Всички, които директно продават, не е само господин Пенев. Ето, тук не трябва ли някаква минимална регулация, санитарно-хигиенни условия, например, да има? Виждала съм Швейцария, макар и не страна от Европейския съюз, най-елементарно изискване. Едно навесче, вода, плочки отдолу, даже не е закрито. Все пак да има някакви минимални изисквания. Това първо и после моля ви и двамата да преминем към така наречените държавни помощи за кланиците за изкупуване. Работеща ли е тази схема, но първо за санитарно-хигиенните изисквания? Трябва да има елементарни такива. Да, елементарни наистина. Тук е въпроса прочита на елементарното какво е. Съгласен съм, че трябва да се отвори тази процедура по, как да кажа, легализиране на тези продажби. Да. Кой губи от това? Фермера няма да спре да коли и да продава своите агнета от фермата. Този начин на къса верига на доставка е широко прокламиран, той е работещ и удовлетворява двете съществени страни в процеса. Производителя и потребителя. Съответно, това нещо не можеш да го изтриеш. Можеш обаче да го регулираш до там, доколкото това да го облечеш в някаква законова нормативна рамка. Да. Защото ако направим съвсем халваджийската сметка, 500 000 агнета, които се реализират, по 200 лева, това са 100 милиона лева. 10% данък, държавата губи средно между 8 и 10 милиона данъци. Именно. Точно това нещо и тя дамгосва тези животновъди като сив сектор. Това не е така. Тоест, тук по-скоро трябва да се замисли да се намери формулата. Така е. Сив сектор е. Ако аз ви казвам на вас, правете това, дори да не го казвам на глас, а просто да ви го соча, и си затваря очите. Аз ви поощрявам да го правите. Да. Съответно, за това говоря. Някой трябва да излезе и да каже, да, аз виждам, че правите това. Да, ние разбираме, че това нещо няма как да го спрем, затова ще му направим такива едни рамки, малка рамка, която да удовлетворява и държавата, и да удовлетворява производителя. Ага, господин Пенев, например, ми е интересно, как оценявате вие тази схема с подпомагане с държавни средства на кланиците и изкупуване на агнета? Работеща ли е тази схема? Работеща е до някъде, това мога да кажа. Все пак е нещо,
което, нали, което коментирах в разликата на цената на едро, която тръгва от фермерите и в същото време стимулира местните кланници, които са да изкупят местни агнета и е някакъв стимул. Но пак мисля, че може да се подобрят нещата, това, което коментира и нали, Симеон. Искам да доуточня, че не навсякъде нещата става дума за сив сектор. Защото при нас, примерно, продажбите са свързани с издаване на документи и фактура в края на деня. Но въпросът е, че това нещо трябва да бъде урегулирано, трябва да се обмисли добре и трябва по някакъв начин да се променят. Имаме последната година, може би COVID ограниченията, които се появиха миналата година, леко открехнаха вратата как трябва да станат нещата. Ветеринарите, които са официални лекари по места, информираха се къде по овцефермите, а те овцефермите вече не са много. Така. Коя овцеферма ще си колят агнята на места? Заявява се колко бройки агнята ще се заколят. В кой час ще се заколят? Лекарите идват, оглеждат и се извърши месопреглед. Нещата са съвсем, съвсем практически обмислени, получиха се и не сте чули нито един случай някой да е имал хранително отравяне, примерно от агне, което е заклано във фермата. Не само елементарните, даже добри хигиенни изисквания се спазват. Така. Ветеринарите огледаха месото, казаха да, годно е и то се консумира. Да, спираме за малко за реклама и продължаваме. Да продължим по темата. Господин Караколев, трябва ли нещо да се пипне в тази схема, за да действа по-ефективно? Госпожо Спасова, аз пак ще се изразя така, как да кажа, принципно. Когато искаш нещо, намираш начин. А намират ли начин? Когато не искаш нещо, намираш оправдание намира да не го направиш. Намира ли се или не се намира начин? Ако държавата иска да легализира целият този процес, тя ще намери начин. Начин, който на ново пак казах. Не за легализирането, за кланиците говорим. Това да поощряваш държавна помощ за кланиците е подпомагане на целия процес по изкупуване, клане и реализация. Ние не трябва да забравяме, че кланиците в България не са само кланници, те са и търговци. Тоест, те, освен че изкупуват агнетата от фермерите, извършват клане, те снабдяват магазинната мрежа в страната. Съответно, подпомагане на този участник в процеса би трябвало до някъде да балансира цената и разходите, които съответно се влагат в целият този процес. Всичко това според мен се прави. Разшифровайте го, не ви разбирам. Тоест, да. Ако подпомагаш кланиците с определена сума, съответно ти компенсираш част от техните разходи или ти регулираш тяхната печалба. Според мен това е нещото, което трябва да се приложи. Другия въпрос е колко от тези средства предвидени се усвояват, защото в годините назад ние разбираме, че се усвояват между не повече от половината. Тоест, усвояват се между. Защо? Защото толкова агнета се колят официално в кланиците. Тук ще кажа, че официално в кланиците годишно се колят, или сега особено по празници, се колят между 70 и 80 хиляди агнета. Това е статистика. Другото отива директно. Другото са директни продажби или има такива прекупвачи, които т.е. колят нерегламентирано. Това е, нали, аз съм сигурен, че агенция по храни знае какво се случва, знае как се случва и пак казах, при желание лесно може да седнем и бранша, и администрацията и да наистина да договорим някакви рамки, които да администрират целият процес. Да. Взаимоизгодни. Тук не можеш да налагаш ни рамки, защото в момента ги има наложени. Тоест, ти не можеш да наложиш в момента фермера да заколи наистина, т.е. ти го принудиш да го заколи, няма да заколи. Той няма да си продаде агнето на кланица. Точно колегата го каза и това нещо. Не без друго, между другото, едно наше предложение от 2018 година работи все още. Това е за тези кланици, държавна помощ за изграждане на кланици и кланични пунктове. Възползваха ли се овцевъдите? Аз ще питаме после и господин Пенев, що не си направи кланица? Замисъла на нашето предложение и в момента не се е променил. А то е група или организация на производители на фермери в дадена община да кандидатства, да си закупи такава кланица, да си изгради и да си заколи всички агнета по празници, по график. Днеска коля, аз утре ти, в други ден той. Колим в тази кланица и реализираме съвсем легално. Но Министерството съответно не можа да облече нашето предложение в подходящо облекло. Е, това е резултата. Тоест, така направена държавната помощ в момента,
по нея кандидатстват големи фермери, които имат големи ферми, които инвестират в кланица, които имат нужда от това. Замисъла нашия не е такъв. Нашия замисъл е да кандидатстват организации или групи на производители на фермери от различни региони на страната с подобни кланици. Колко са те в страната? Вие като че ли така усилено работи вашата асоциация? Нашата асоциация работи. В момента сме сдружили, така да кажем, да, около 400 ферми в цялата страна. Е, добре, защо няма 400 кланици? Или... Не 400. За тези 400 ферми трябва да има примерно да, 6 кланици, да речем. 6 кланици, защото това нещо трябва да има, първо, пак казвам, да има до възможност и да се финансира, и съответно, и да може с една организация на производители, която е в разположена в две административни области, да може да кандидатстваш с нея за две кланици. Държавната помощ не е направена така. Тя е направена така. Добре, оттам насетне къде отива и господин Пенев да каже. Примерно, внася той там известен брой агнета в кланица, за каквато вие говорите, господин Караколев. Първият ден Иван, Стоян се редуват и тъй нататък. Тази бройка агнета, после всеки пак директно ли продажба, а междувременно, докато ги продаде директно, къде ги съхранява? Кланицата се е снабдена с хладилен, да, и хладилни постави. От кланицата. Ти си вземаш, всички фермери работят така, той си работи на заявки. Mm-hmm. Сигурен съм, че болшинството от тези фермери, и аз съм го правил по същия начин, имат на един тефтер записани подати. На еди кой си, април ще продам 4 агнета, на това, на това, на това, на еди кой си. И си вземам, днеска имам, знам, че днеска по заявки трябва да продам 10 агнета, отивам в моята, там, да речем, в моята стая хладилна, стоят моите агнета за клани, вземам си ги, давам ги, вземам ги. Е, всичко това кога ще се случи? Ма то не когато е за... ние поискаме. Някой... Вие го искате, кой да, трябва още... Пак да го обясня наново. Тук трябва да ценим инициативата. Не ценим ли инициативата, ние няма как да постигнем никакви резултати. Нали разбирате, че този фермер той няма да дойде да го направи това нещо, просто е така. Някой трябва да го поощри. Някой трябва да му покаже пътя. А вашата асоциация поощри ли някои овцевъди да направят такава кланица? Имате организации? Нашата асоциация не цели да поощрява един, двама или пет овцевъда. Нашата асоциация цели да критерии, канализира... Да ги... Точно насърчат. Така, да ги насърчат. Да. А не това, че ще спасим пет овцевъда или ще го направят пет. Има такива, разбира се, че има такива. Имаме колко много имаме и с вече с мини-мандри. Но това говорим за спасяване поединично. Така. Това не е целта. А искам да чуя господин Пенев. Господин Пенев, в този момент, сега, как изглежда спасителния пояс за овцевъдството? Много добре е, че вие сте един много добър фермер, който въпреки това изпитва огромни затруднения. Слушам вашите предложения. Моите предложения... Фуражи ли ви трябват? Как да се набавят тия фуражи? Пазари, ако трябва, как да ви помогнат с пазари? Слушам ви. Значи, ако започнем от основата, ние в момента подготвяме фуражния баланс на следващата година. В момента се сеят царевици, люцерни и така нататък. Откровенно да ви кажа, с тая ферма, която разполагам, мен ме е срам да заявя, че не мога да си закупя торта, за да си посея царевица. Вземам заеми от хора, които се занимават с друго, за да си платя торовете и да мога да посея, защото още до 10-15 дена, ако не посея, фуражният ми баланс е пропаднал. Моето съществуване в момента и наличието на моята ферма и на агнята, които предлагам, е единствено на базата на това, че миналата година с малкото нивки, които имам, съм успял да посея, да добия някакво зърно, което съм складирал и цената, която в момента е главоломна, ми е ударила, нали, много по-слабо в сравнение с колегите, които купуват ежемесечно фураж. Но аз в момента не мога да посея. Щеше да има облекчение по отношение цените на торовете. Щеше да има субсидии спрямо торов завод, който да намали цената и да купим тор на нормални цени. Аз такова нещо не знам откъде да си купя в момента тор на нормални цени. Това е едното, което е. Другото, виждате с горивата какво се случва. Значи тия горива главоломно вървят нагоре. Цена на торове, на семена, на препарати за растителна защита и на горива. В момента на нас не залагат една цена на фуражите, които просто ме страх да си помисля какви ще бъдат и за какво ще говорим до година по това време.
Ако успеем да оцелеем, значи агнешкото сега е скъпо на царевица 70 стотинки, а с това, което се залага като производство, като СИИБ в момента, каква ще е до година цената на царевица? Значи, така, това е основата, фуражите. Ние трябва да си осигурим ефтини фуражи от там нататък да работим. Ще ги произведем агнетата. И вече минаваме на момента, който Караколев казва. Господин Караколев, кратък коментар по това, което колегата ви казва. Колегата говори, че липсва в момента адекватна и бърза държавна намеса. Така. Това е основното. Това с, тоест, абдикацията на държавата в такива ситуации стресира целия буквално отрасъл. А защо отрасъл? Не искате тогава да има фуражно зърно и казвате няма така да и стана скандала пак? Участвайки лично на две срещи с да. Финансовия министър, ще кажа какви са нашите нашето становище по темата с зърното. Как си представяте ви, защото в момента не знам някой в България дали знае, откъде точно ще се взема това зърно? Това е първото. Как си представяте ви, фермера с 66 овце, от Лом, че трябва да пропътува, най-вероятно най-близкия му склад за зърно ще е Врачанско или Монтанско, че трябва да пропътува 150 км, за да натвари неговите 433 кг зърно. И то стана на пазарна цена. С колата, с багажника, с ремаркето, ще наема бус, защото аз нямам кола. Да. Нали, всичко това се нарича липса на логистика. Тоест, това нещо устройва, наново пак ще кажа, когато говорим за птицевъдство и свиневъдство, ние говорим за индустриални ферми. Да. Устройва ги тях идеално. Първо, че говорим за птицевъди и свиневъди, са 200 ферми в страната. Не знаме колко са, може да греша с малко. Това не са 20 000 животновъдни стопанства, разпръснати в цялата страна, включително на труднодостъпни райони. Как ще стигне зърното до там? Как да се подпомогнат тогава? Директно сега, с пари. Казахте, след известно време, колкото и пари да се сложи на масата пред овцевъдите, няма да има кой да посегне да ги вземе сега. Затова ние приехме варианта. Сега се подпомага с пари. Подсигуряваш ликвидност. Откъде пари? Говорете, откъде пари? Това, което коментирахме на среща с финансовия министър, беше прехвърляне на средства от втори стълб. Да. Точно по такъв начин, нали? 50 милиона стълб, евро. Кои? Програма за развитие на селските райони, неосвоени. Не мога да кажа това министерство. Неосвоени. Министерството е направило анализ. Неосвоени 50 или 60 милиона евро. Бързо ли стане това? Точно трябваше да стане бързо. От тогава мина близо месец. Това нещо не се случва. Оказа се, че комисията не разрешава това прехвърляне на средства. Какъв е единствения възможен вариант? В момента това, което аз разбирам, е, че ще може да се пуснат или би трябвало да се пуснат краткосрочни кредитни линии, наново подчертавам краткосрочни кредитни линии, без обезпечения за животновъдите, през Държавен фонд земеделие, през търговските банки, отива всеки фермер с анкетната карта, получава се... Без обезпечение, на кого дават пари без обезпечение? Така, да кажа, това е специална кредитна линия, така, която след актуализация на бюджета, веднага ще бъде погасена... Аха. Прихваната или както искате да ги хванем, от Държавен фонд земеделие. Това е хитро, да. Но това е най-бързото, което в момента може да се приложи. Въпросът е ясни гаранции, че това нещо ще се случи в рамките на следващите 3 месеца, защото нали, това трябва да го комуникираш. Вие предложихте ли го това? Казвате в рамките на 3 месеца. Предложили сме всичко. И какъв е очакваме отговор? В момента първо методика. Чакаме всеки момент, нали, някой да, така, да прояви наистина... нужната нота, съответно, да ни разясни, да ни каже, да, ето, решихме го. Ще стане по такъв начин, съобразили сме ситуацията, съобразили с нашите възможности, съобразено е с актуализацията на бюджета. Ето, предлагаме ви това, това, това. Ще се случат нещата в рамките на 20 дена, животновете да могат да получат тези средства, да си купят съответно фураж или да си купят торове вече тук. Нали? Зависи министерството каква методика ще предпочете. Да, но много често се чува от министерството една реплика, която е много странна, като отговор, например, в случая като вашия. Ще направим всичко възможно да подпомогнем сектора, точка. Да. И тогава задавам следния въпрос. Какъв е националният ни интерес? Това, което до сега съм получил, между другото, от един министър, той не е на земеделието, участваш в управлението, каза, нашия национален интерес за нашата политическа сила е на трапезата на българина да има български плодове, български зеленчуци, българско месо, български млечни продукти. Ако това е целта, това не са средствата, до които ще стигнем. Така, понеже сме към края на предаването, само искам да чуя господин Пенев съвсем накратичко.
Казвате, че намалявате стадото. Има ли опасност да се стопи още в близките месеци? Ние трябва да вземем решение. Ние чуваме ще. Значи ние до 2-3 месеца, просто ако няма да се прави нищо, по-добре да знаем, че нищо няма да се случи, да си продадем кой където може агнетата, да си доиздоим овцете. И август месец има байрами, има кланници, правят се пастърми. Така, и да спреме да се мъчиме. Да, разбирам ви. Господин Караколев, в рамките буквално на минутка по-нататък ще говорим по-подробно по темата. Сега се очакват едни 10,5 долу-горе милиона евро като помощ заради войната в Украйна. Пак ли ще се хванете за гушите различните сектори, различните асоциации? Какво трябва да се направи ето сега, за да ги няма тия къвги? Защото е много странно, извинете, разпределят се парите, след което идва анализа. Слушам ви накратко. Още в самото начало зададох и лично моята позиция по този казус. Аз уважавам много производителите на плодове и зеленчуци. Аз приемам всичките тях, че ние сме много голямо семейство в този сектор. И когато се разпределя, и когато има секторни интервенции или се разпределя публичен ресурс, той трябва да се разпределя на база на някакъв анализ. Анализ, базиран на потребности, цели, формулировки и така нататък от това политическо ръководство. Тоест, иска да кажете, че сега вие ще настоявате предварително да има анализ. Преди да седнете на масата за преговори. Друго да кажа относно тези преговори. Не е нормално. Това не е да подхвърлиш нещо на една маса, да кажеш, вземете го. По какъв принцип трябва да го вземем? На силовия метод ли трябва да го вземем? На кой точно? Затова Министерството трябва да изготви този анализ. Аз мисля, че е изготвен вече. Такъв и е пратен за съответно към парламентарната комисия по земеделие. Казаха, че още не е пристигнал май, доколкото знам. Може аз да видях греша нещо. Да. Така че, стъпвайки на този анализ, съответно той трябва да бъде комуникиран с браншовете. Да. Излизат от сектор плодове и зеленчуци и казват, този анализ не ни устройва, защото имаме следните претенции. Излизаме ни от сектор животновство и казваме, не ни устройва. Така, ясно, има вече дебат и може да се стъпе на сериозен анализ. Трябва. И тогава няма да има упреците, той има лоби, он е няма лоби, ние сме по-зле, ние са по-добре и т.н. Всичко това трябва да се базира на анализи. Ако няма анализи, всичко се остава просто един популизъм. Да. Много ви благодаря за това участие.